Dragi prijatelji, vremena prijavamo legendarno sabitije kato Световното правенство по футбол. Уважаеми дами и господа, моля за вашето извинение, но не чувам всички нищо. Всички почитатели на футбол от различните краища на света. В нашата страна футболът не е просто най-популярният спорт. Руснаците обичат футбола. Това е нещо, което наричаме любов от пръв поглед. Още от първия официален матч на Русия през 1897 година ние винаги сме работили за деня, в който ще може да приветстваме от дома всички членове на световното футболно семейство. Направихме всичко възможно, за да може да се насладите на един великолепен празник, за да може всички гости на Русия да се чувстват невероятно в нашата страна, да се чувстват добре приети, да срещнат нови приятели, да срещнат нови хора. За това може да кажем, че по света има милиарди футболни фенове като нас, които живеят за играта, независимо къде се намират. Независимо от различните традиции и култури,